Ще дам на тримови планати сия жълтици. Вървете по света и търсете най-скъпоценния плод. Който от вас ми го донесе, ще му дам половината от богатството си. Взели тримата синове кисиите и тръгнали на 3 страни по света да търсят най-скъпият плод. След 3 години тримата се върнали при баща си. Синко, донесе ли ми най-скъпоценния плод? Най-скъпоценният плод, тате, трябва да е този, който е най-свънък. И аз ти купих една чепка грозде. От всички плодове, които ражда нашата земя, гроздето е най-сладкият плод. Хубаво си направил, синко. Хубав плод си ми донесъл. А ти, синко, какво ми донесе? Татко, аз мисля, че най-скъпоценният плод е този, който най-рядко се намира. Затова отидох в южните страни и ти купих редки плодове, които не се намират у нас. Купих ти кокосови орехи, портокали, хурми, банани, по-малко от всички скъпоценни плодове. Ето ги, избери с кой. Добре си направил, синко. Хубав плод ще ми донесъл. Ще си избере един от тях. А ти, синко, какво ми донесе? Защо се връща с празни ръце? Вярно е, тате, че аз се връщам с празни ръце, но парите, които ми даде, не похарчих за скъпи плодове. Аз постъпих, тате, в едно училище и там учителите и книгите ме учиха цели 3 години. Плодовете, които набрах, не се виждат, защото те са в сърцето и ума ми. Мисля, татко, че те са също скъпоценни плодове. Ти си ми донесъл най-скъпоценния плод, синко. Ти заслужаваш наградата, защото няма по-скъпи плодове, от тия, които знанието дава на човека.